Стефан е успял да осъществи една от мечтите си. Построил е къща за своето семейство, в която се чувства независим и спокоен. Обградена от природа, от която той и семейството му черпят енергия и здраве. Погледнат отвън, домът наистина е постигнал идеята на собственика да се впише в околната среда по ненатрапчив начин и да се слива с природата. Къщата има форма наподобяваща планина, което се постига с помощта на стръмен двускатен покрив и, както на върха на планината, така и тук човек вижда повече небе и простор, отколкото земя. Ефект, постигнат от множеството покривни прозорци, монтирани в него. 5 покривни прозореца позволяват на слънцето да влиза по-лесно и по-навътре в помещенията. И така подпокривното пространство става обитаемо и се използва максимално ползотворно. В допълнение, светлината, проникваща през тях, създава уютна атмосфера и допринася за спокойствието в живота на семейството. Макар къщата да изглежда компактна отвън, тя е достатъчно голяма, за да побере 4-членно семейство, както и приятели и роднини, когато им гостуват. Въпреки това голямо пространство, разходите за отоплението и поддръжка не са високи, поради използването на качествена изолация и покривни прозорци, които добавят слънчевите лъчи като източник на светлина и топлина. В строежа на дома са прилагани идеи, повлияни от съвременните тенденции в изграждането на семейни къщи. Жилищното пространство е оптимално разпределено. Има свободен достъп на много въздух, светлина и слънце, което предполага здравословен вътрешен климат. А обзавеждането е практично и приятно за окото. Велукс. Животворна светлина.